Здравейте, YouTube! Аз съм Ендер в официал БГ. Днес ще снимам в Empire Craft. Малко лагвам. И показах Мастер Ден, по-скоро наречен Езерик. Нали Васка? Да, и не ми викай това име. Става ли? Секретно ли е? Да. Добре, хора, не мислете за това име. Добре. Да. Викай ми... Ще правим ли ходите? Не ми се занимава утре. Те искам просто така да си обикалям. Много е тъпо. Да, сега ще ви покажа сервера. Чакай, искам да си покажа скина. Ама ти много искаш да ти видят скина, нали? Ами, много ясно. Ако се чудите защо е тая работа, смисъл. Открадна ги от остра. Не казвайте! Да, това е Кравко. Как се казваш Мимир Кинг, какъв си бе? Казвам се Ендерман. Къде си, моме? Да, хора, това тук ще бъде някакъв клип, дето... О, вашите телеп... Не, няма. Телепорквай се. Малко да намаля това. Така. Екрана ще го намаля, защото има едно нещо. Абе, ми... Аре, премирай! Бести! Ето. И да, хора, тук. Некъде тук е. Ето ме, бе. Е, това е Езерих мечката. Ето ме! Айде, хора, почнете да разпляскате! Леле. За голяма операцията. Дойде някакъв нов юзер, да, IP ще го има в описанието. Много тъп скин той има. Според мене. Хора, виждате, това е много качествен сервер. Нищо, че аз съм мод да ти рекламирам серверите на хората. Много хубаво, кой има? Стани ти само това не му харесваш. Да, спавна и другите неща са толкова големи, са да. Само това да го така. Това е тук знака на Empire. Всичко това е, ние го построихме с други хора. С помощта де. И Езерик? Да. Ти какво си построил де? Ай, построил съм обаче някакъв на спална. Я ми покажи къде. После като да свърши клипа. Не, сега. Значи, това е моя ресторант. Ресторант Германи съм го се... Такова, защото има цветовете на Германия. Ами да помниш ли боулинга? Да, боулинга, който вече го няма. Да, обаче аз направих един друг и ми го прие. Тук. И хора, има привате тук и като слагате купчета, там дето сте ги служили, там се ресва. Езерих. Това са ларповете. Ларповете ги има на... тук. Не, те са миши се такова, защото мене ме мързи са. Да. Тук са ларповете, цъкате табелката и отлитате. Като светкавица ставате. Мисля нещо да направя, в смисъл вътре в спална да слуша нещо, ама не знам какво. Ще му се не види. И да, хора, тая... Какво ще ти кажа, а не в клипа? Не, повече. Да, това някой нещастен мембар беше щупил цялата гора, иначе тук ще е горичка. Тук може да си построите къща на Life Sale, сега ще ви я разведа. Отиваме на Life Sale, тук са къщите, които ги построихме, продават се, който иска къща се купува, викате админа или онара, един от двамата, те ще ви услужат. Така, ако викнете към 20 човека в сервери, които да играят качествено, смисъл да оцеляват.
Постоянно, а не като да влезе за сървъра за малко. Къде са построени нещата? На Ларк, цел ли? Да. И там вие може да станете VIP с Fly. Само това. Това ви е плюса, ако сте викнали, че ако построите нещо адски готино, което да хареса на всички, ви правиме поне билдари и някакви такива неща. Нали? Да. И Кравко вика изръщ... Да! Не се обиждай. Не се обиждай. Ама бати ако ти стана в къщата ми. Аз ще направя бонус на мембарите. Тази къща, която ми обзаведе, ще му дам флай за един ден. 24 часа флай. Може ли да го направя, вижте, че има флай? Добре. Не, твърде е тъмно. Вижте, че има пакет. 10. А така. А ти какви команди имаш, ма? Ехо, Езерит. Аз ли бе? Да, какви команди имаш? Аз имам никакви, аз съм билдер. Кравко, нямаш никакво. Кравко, ти опнат ли си? Да. То би трябвало да не си опнат, ама хоста на тебе. И Баско. И защо би трябвало да не съм опнат? Защото обикновено всички модератори не са опнат. Ела при мен да им покажа Пуш- това, че ще давам. Малко трябва да върши. Оф, аз изведнъж ще се тъпа до тебе и пада му да на мърсеневи. Ах, пак падна. Как можеш да влезеш, бе? Не мога да влезна. Просто че ти го... Добре, влезнах. Аз ще го заведа още и продам. И за колко ще я продадеш? Еми, ще реша, но има време докато обзаведа. А Добре, това ще стане до 1 час. добре. И да, хора, са 11 часа и 5 минути. Точно 5 минути. И 8 при мен. И при мен е 8. А, така стане. Така, виждате ли тази кирка? А, така. Какво става? Явно. Добре. И да, хора, това беше от мен и моите фърата. Дано ви е харесал и бай. Ви щастни.